а сега от Бачковски манастир към Леда Цветкова. Здравей, Леда! Добър ден! Намирам се в двора на Българската екзархия, място, на което се намирам храмът Свети Йоан Рилски. Е именно мястото, което всяка неделя събира българската общност тук, за да могат да поговорят на български или да отпразнуват своите празници. И днес на Велика събота служенията започват именно тук. В момента в храма се извършва Василева света литургия. Като едно голямо семейство от цари градските българи тук отбелязват всички празници заедно. Добро утро, казал на Константин Недялков, който е потомък цариградски българин. Какво означава за вас да се събирате тук всяка неделя и на един от най-светлите християнски празници? Тук нашата екзархия, ние тук се събираме, всички тук идваме, понеже нашата църква е, българска църква е. Какво означава за вас да имате българска църква и какво е Великден? Много голям един щастие, много голямо едно щастие за нас това. Велик ден като празник, който може да отбележите. Християните и за нас от най-големите празниците едното е. Какви традиции спазвате? Вижте, тук постиме. После, след постите взимаме, причастие си взимаме. Козунаци си правиме тук. Ние самите ги местиме и яйца поядисваме. Казвате, местите козунаци днес и деня, в който наистина се замесват козунаците. Има ли нещо по-особено? Различават ли се по нещо козунаците, които правите тук? Да. Така. Тук по-различно е. И в България аз много се живеех. И тук други едни поправки се сложва, като мастика, дъвка и едно турско поправка има. Се казва махлеб. Ние с това го правим. Много ви благодаря. Малко по-късно тук в Българското неделно училище в екзархията ще се замесят именно козунаците и обрения хляб. Благодаря ти много, Леда. А сега